Ей, отиваме в Джамбо! Ния, ти обичаш ли да ходиш в Джамбо? Обичам. Ако ще ме снимаш от този ъгъл, много внимавай да не изглеждам дете. Само това е единственото условие. Аз вече снимам. Значи маркер за прозорец. Как се използва това? Червен маркер да записано върху стъкло. Идеални за декориране и рисуване върху прозорци, дъски и всякакви непористи повърхности. Разкладете продукти с затворена капачка в правилно положение. Виж ли се готови? Като малко дядо Коледица. Но са без глави, това е извъртено. Имат желание да се завърнат в България, могат да изпратят CV-то си на имейл hr@jumbo.gr. Изпрати си CV-то. Ако това нещо с асистентството не проработи и те уволня, имаш кариера. Сега се усещам за конфликта, защото сега се усещам, че нямам нужда от нищо. И сме в Джамбо. И усещам как ще си изхарча парите за глупости. Аз също. Трябва да взема на нашите подаръци, ще кажа, че са от Лондон. Ма не знам какво е. Това е просто круша. А това е нар. Може да направим фотосесия. Замисли се, ако е някаква такава... Да. Нека учим момичета да бъдат кифли от малки и да си носят кученцата в чантичка. Това е принцеса Фифи. Това е уникално. Виж, това е кукла Мелба, която от близалка Мелба сладолет се превръща в истинско момиче. И после Пинокио било впечатляващо. О, това е за мен. Винаги съм искала да я разчленя. Защо? Виж колко е красива. Защо би... Защото като съм била малка, като ми подарят такава кукла, съм разчленяла да видя дали има нещо вътре. И като няма нищо, чао. Звънци звънтят! Ето кавър на Джорджана. Обещал съм на Джаки да й взема някакви цветни маркери, за да се отцветява в книжката за отцветяване за възрастни, която е моя и тя открадна. В момента изпитвам дилема, защото тези маркери са с глитър. А моето отношение към глитър е сериозно. Стигаме до храната, любимата ти част. Напитките, между другото, не изглеждат лошо. Поне напитките знаеш, че са герметически затворени, което значи, че са... Кое искаш да пробваме? Трябва да пробваме нещо. Да ще пробваме... Грин кола. Добре, аз обичам кола. Добре, на твоя отговорност. Снимам. Добре. Аз ще изпия спокойно. Искаш ли течно за чистачки? Така е. Може да го смесим, ще стане много добра напитка. Да. Добре, какъв искаш чай Аризона? Това ми изглежда някакво интересно. Добре, да ще го с какво е? Ice tea, lemonade. Аха, наполовина студен чай, наполовина лимонада. Добре. Това е интересно. А другото какво искаш да си вземем? Зелен чай или нар? Your call. По-добре нар, защото зеления чай вземем да отслабнем. Не, ние не искаме. Една от най-големите ми мечти в живота ми е, когато стана богат известен, да имам гигантска къща и да имам още по-гигантски батут в нея. Добре, не мога да си обясня мечтата, но разбирате, че батутът е много важен. Искам всеки ден да скачам на него. И сега, нали знаеш къде отиваме? Къде? На купон! Невероятно е. Каква оценка даваш? 100. Моля? От 1000. Не, добре. Чак да е перфектно, не, ама става. За приене, ако беше студено. Айде направи рекламен шот.
Зелена кола. Грин кола. Това беше толкова фейк. Като всички реклами. И като всичките ми клипове. Half iced tea, half lemonade. И сега се надявам, че няма да фъсне върху дрей. Лекичко. Добре, я ми сега. Мирише на препарат за плочки. Съм сериозно, не се шегувам. Мирише странно. Да не е развалено. Разбира се, че на мен ми се падна разваленото. Не е развалено. Просто така си мирише. На умряла мърша. На мухлясала умряла мърша. Има изходен вкус. Има вкус на препарат за плочки. Но ми харесва. Свършихме страхотна работа. Аз съм доволен от Jumbo. Имаше страхотно коледно настроение, има страшно много неща. Аз се радвам, че все пак успяхме да хванем момента, в който Jumbo не е пренатъпкано с хора, защото бил съм в такова Jumbo и никак не е приятно. Ти как ще оцениш нашия престой в Jumbo? 100 от 100. Браво, топ.